са онова щастливо семейство, което се занимава с какво ли не. От свирене на пиано и китара до поставяне на пломби и лекуване на грануломи. Тя е родена в Бургас, а той в векът на любовта. В приключението Ново 10+2 с нас са повече от десетилетие. Ето ги отново. Мартина Табакова и Коцето Калки. 3 години по-късно, след Къде отиде любовта, отново в студиото са Мартина и Калки. 3 години, какво се случи? Пътувахме, пяхме, мечтахме, както се пее в новата песен. Този дует, има ли си вече име някакво различно от Калки и Мартина или Мартина и Калки? Имате и трети член към състава, който все по-често се изявява с вас, поне така следа в социалните мрежи. Той е член на семейството. Така, не е ли време вече за някакво име? Ами, той има всъщност. Има, да. Калкис Фемили. Калкис Фемили. Така ли? Когато сме с Теди, да, сме Калкис Фемили. Но приемаме и нови членове и особено когато... да. Кой? Ами, ето сега с Медико започнахме една интензивна програма из страната, в малки населени места, където публиката се оказа много топла и много приятна и жадна за култура. Така че, ето, момче се присъедини и той към Калкис Фемили и така в различни вариации, според необходимостта и публиката, пътуваме. Но само когато сме двамата, в случая сме Калки и Мартина Табакова, защото тя много държи тази фамилия да и се запази във времето и пространството и да остане като една дръскотина върху златната плоча на класическата музика в България. Все пак съм класически образ. Класически образ е... музикант, който обаче и в поп-музиката... той е виновен. Той е виновен, нали? Той те набута. Така е. Аз я набутах, но все пак всяка жена музикант е длъжна да помага на мъжа си музикант. Няма как. Рамо до рамо. Рамо, крило до крило. Но това, което иска да кажа за класическата музика, че Мартина отново е номинирана тази година в 2 категории за музикант на годината. За класически музикант на годината. И за индивидуален изпълнител, и за триото, което тя направи Табаков, заедно с едни прекрасни музиканти български. Това са... Атанас Кръстев и Стоимен Пеев. Трябва ли да се гласува някъде за това или вече жури? свърши гласуването, но сега на церемонията ще имаме честта да я открием заедно с моята партньорка цигуларката Звъница Иларионова. Ще открием церемонията... Кога е? На 12 май в Българска национална радио. Залата на БНР с директно излъчване от БНР. Нали? Страхотно. Да. Ти не усещаш ли, че Коцето леко те използва в това дуо? Особено в новата песен. Значи той не му се налага да учи текст в новата песен, не му се налага да пее с думи, нещо държи някакъв такъв... Той е шаман. Да, шаман ли е? Ти пееш? Да, ето такова някакво пеене. А цялата работа я вършиш ти. Тя върши черната работа. Черната работа, да. Черната работа. Макар и облечена в бяло. Докато аз върша бялата работа. Да, хитрец си! В песента действително има вложена шаманска магия, бяла, за добро. Защото се използва едно съвсем леко шаманско пеене, което тече зад куплета, отзад. Чакай сега, това опасно ли е? Нещо да не се случи на зрителите, след като излъчиме тази песен. Благотворно е. Благотворно е? Да. Могат да получат неочакван прилив на енергия. Просто и да им се прииска да скачат, да танцуват и да пеят. И да търсят щастие. Не? И да търсят щастие, което е част от жизнената сила. Ама вие намирате ли щастието, след като сте го търсили в тази песен и вече песента е готова, излязла е, появила се? Имате ли щастие вече? Че го намираме. Добре. Аз още се чувствам дете, така че съм го намерила той да му мисли. Ами, аз се грижа за няколко деца. И за Мартина, и за Теди. И за другите подопечни мои. Но какво да се прави? Опитвам се наистина да си върна щастието. Семейството е голямо щастие. Децата са голямо щастие. Музиката е голямо щастие. И винаги, когато човек си тънника или си пее, го връща вътре в себе си. Така че ако сте нещастни, използвайте този метод.
някоя любима песен, любима мелодия за тънеликите и ще видите как се възвръща жизнената ви енергия. Добре, как и ти си ветеран, живял си през миналия век и през този век, музицирал си през двата века. Това щастие, музикалното щастие, кога беше най-силно? 80-те, 90-те, след 2000-та, в момента? Пристрастен съм. Да, кажи ми. Пристрастен съм към 80-те и 90-те години. Може би най-хубавите мелодии, които съм чул, бяха тогава. Ние и до сега, където сме с Мартина и когато имаме възможност, пеем песни именно от тези години. Тя твърди, че след 2000-та има някои хубави песни. Окей, да, имаме някои песни, които са ни приятни така за след 2000-та, но онова, което като термин е възникнало тогава и се нарича Evergreen, вечно зелено и то ще остане такова, е именно от тогава, от 80-те и 90-те години. Да се върнем към Търсехме щастие, към видеоклипа. По мое изчисление, той може би е сниман в края на миналото лято. Има доста летни кадри в него. Изведнъж се проточи във времето, дойдоха зимни месеци, задържахме го. Почти на половин година е видеото. Дори малко повече. Да. Разкажи някакви подробности за него. Къде е снимано, какъв екип? Отново в Бургас. Разбира се, Бургас. Сме доминантни. Да. Всъщност преди миналото лято беше заснет клипа и то за един ден така доста експресно го заснехме. Търсехме красиви цъфтящи макове, освен щастие, да, и ги намерихме. Къде ги намерихме? Около езерото. Всъщност моята концепция беше да вържа две неща, устните на Мартина с маковете и това да доминира като червен цвят вътре в клипа. Краси Марчев Бургазлия, отново. Добър познат на нашата класация. Известен бургазлия и естет, разбира се. Човек, който... Арт личност. Арт личност, арт видеограф. А буквите МК, М, К на една табела стоят там. Да, не сме ги рисували. Да, това исках да питам. Вие ли ги направихте или случайно? Не, попаднахме точно на тях. Не е възможно. Да, съвсем случайно ги открихме. Шегуват се. Да, и ги посочих на Краси Марчев и той вика: това няма да стои добре. Аз викам, това се набива най-много в очите. И в крайна сметка влезе в клипа, да. Това нещо, че М плюска, както в училище пишехме, равно на ВЛ, примерно. Все пак не мога да повярвам, че не сте го написали вие. Не, истина е, да. Спомена Бургас, задава се лято. Какво планирате? Освен ходене до Бургас, предполагам. В музикално отношение? В музикално на мен ми предстоят още няколко концерта до края на юни. Нашият син, 7-ми клас, сега пък на него му предстои кандидатстване отново в музикалното училище и после се отдаваме на морето вече. 7-ми клас с височина? 1,75. Това е някаква надморска височина, така да се каже. Висока. Какво ти е? Аз сега работя по един проект, който изпълнявам с НФК, Национален фонд култура, който се казва Лично за тебе. Това е поредица от 5 концерта, който правим с Медикус и Мартина е включена вътре. И това са само мои авторски песни. Титулната е Лично за тебе. Защото, и той пак е в малки населени места, защото разчитаме на това публиката да усети поезията в нашата музика. И напоследък видяхме, че съществува и такава форма да прочетеш някое стихотворение и след това да го изпълниш като песен. Което за някои от песните наистина е много хубаво, защото по друг начин се осъзнава текста. И това ще направим в нашите концерти. Първият, който направихме, е концерт в Нова Загора, мина неочаквано за нас, защото целият концерт беше основно посетен от ученици, много будни деца, разбира се и техните родители и възпитатели. Но ако ви пусна кадри от там, това са деца, които не познават нашите песни, не знаят името Медикус, не знаят дори моето име, освен може би да са ме виждали в някоя реалити и така нататък. Но начина, по който реагирах на песните или когато им подадеш част от текста и след това те го запяват заедно с нас, това може да се види в кадър, е наистина невероятно, което говори, че има надежда за България, има надежда за
тези, които наричаме бъдници, или по-точно така, както ги нарича една наша колежка Розмари Демейл. Тоест, това са децата на България, които са едно ново и друго поколение и които при една правилно подадена културна информация могат да бъдат новите водачи на България. За лятото споменахме, да довършим и до края на годината. Какво предстои? През есента ни предстои с най-големия от внуците на Панчо Владигеров, който също носи това име, Панчо Владигеров. Така направихме в нашата формация Калкис Family, присъединихме Панчо Владигеров и ние се присъединихме към него. Разширявате се, виждам аз, че се разширявате, да. Всъщност и него го присъединих към класиката. Той няма само той към поп музиката да ме дърпа. Аз го дръпнах към класиката, защото направихме едни транскрипции на произведения от Панчо Владигеров за нестандартния ни състав: ксилофон, вибрафон, глас, флейта. Аз с Панчо Владигеров на 4 ръце направихме само произведения на Панчо Владигеров и вече ги представихме в Братислава на 3 март по повод националния празник. Представихме ги и в София, но живот и здраве отново ще имаме този шанс, защото това е нашият патрон на класическата музика, голям български композитор, който аз поне чувствам като мисия да разпространявам неговата музика, да свиря все повече и повече и в чужбина българска музика. Благодаря ви, хора, и ви желая да продължавате да търсите щастието. Амин.